Здравейте, казвам се доктор Стойчо Данчев от село Момчиловци, Смолянско. Занимавам се с картоф производство от 15 години. Започнах с 5 декара, достигна 150 декара преди 2-3 години. И в момента тенденцията е да станат пак 5 декара. Коя е причината да намаля площите, ще разберете в следващия репортаж. Е тук. Така беше до всеки, добре ли? Да. Я, беличка. Така. А сега ще ви запозная с другата част на моята основна дейност. Овцевъдството. Отглеждам около 500 овце. Това са моите прекрасни животинки. Но не ви казах най-важното за днес, че няколко минути ще бъда репортер на Бръзди. В района на Момчиловци се сеяха около 2000 декара картофи. В момента се сеят не повече от 300 декара. Тенденцията е към намаляне на картофите. За да ви покажа, че не само тази нива, може да видите всички ниви, които са в съседство, че са в същото състояние, необработени, изоставени и в момента представляват едни изоставени пасища. Ето съседната нива в същото, абсолютно същото тяне се намира. Това е цялото землище почти на село Момчиловци. Не само Момчиловци, а цялата Смолянска област в момента се намира в това окаяно състояние. А в момента български сортове семена няма, българско картоф производство почти няма, всичко е внос. И вместо ние да конкурираме западните картоф производители, просто нашето картоф производство умря. И понеже всички в България в момента говорят за субсидиране, за субсидии, мога да ви кажа, че в Родопите, лично аз и моите колеги, не сме взели миналата година 1 лев субсидия за картофи. Когато се замисля колко усилия, колко пот, колко тичане ми е коствало това картоф производство, си задавам въпроса: имало ли е смисъл изобщо да се фащаме с това картоф производство, това фермерство? Чувствам се като в някакъв театър на абсурда след 15 години. Преди 6 години закупих тези животни с ясната мисъл, че овцевъдството ще бъде приоритет в отрасъл животновъдство. От тази година се въведе субсидиране на глава животни. Но до миналата година се заплаща само на паша. Но през последните 3 години аз не съм получавал субсидия. Ето това са пашите, които ползвам отсреща. Проверяващите от инспектората в Кърджали са извършили проверка, когато тук имаше 1 метър сняг и са посочили, че 3% от тези паши не отговарят на изискванията, за което аз бях санкциониран. И не получих нито лев. Интересно е тия чиновници как са мерили тези декари в снега и реална ли е тази проверка, която са извършили. Въпреки няколкото жалби, които писат до Министерството на земеделието, все още отговор нямам. Това е положението. Да си фермер, трябва да бъдеш камикадзе. Трябва да бъдеш непреклонен и колкото си по-луд, повече бой ядеш. Ще бъда много доволен да задам тези въпроси на хората, които отговарят по тези проблеми в Министерството на земеделието. Господин министър, според статистика на Министерството на земеделието, през последните 7 години картофните площи в България и в Смолянска област намаляха драстично. За консумация намаляха 2 пъти, за семепроизводство 3 пъти. Тенденцията е към ликвидиране на този отрасъл в страната. Според вас има ли ясна позиция Министерството на земеделието, което представлявате, за излизане от това тежко положение в този бранш? Министерството има позиция, има и политика. Проблемът е, че тази политика във времето назад беше неглижирана и забравена. Какво направихме ние? Значи ние с идването и виждането на ситуацията нотифицирахме нова държавна помощ за картофопроизводителите, но очевидно много малко хора желаят да се възползват от нея, тъй като не можем и ние към момента да кажем, не са обработени заявленията на бенефициентите каква ще бъде помощта. Това е едното. От друга страна, активирайки местните служби и на службите за съвети и земеделието и областните и общински земеделски служби, поделенията на фонд земеделие, да могат хората да разберат за всички възможности на програмата за развитие на селските райони, защото това е предвидел, за съжаление, Европейски съюз. Нямаме друг начин. Само след дни, на 14 юни, отваряме отново мерките за прием. Така че обръщам се пред вас и чрез ефира на Националната телевизия. Нека тези хора, които искат да кандидатстват, нека да не се притесняват, защото практика, ще трябва да го призная аз, практика е било хората така да
да бъдат по някакъв начин подсещани в кавички, че трябва да се обърнат към определени фирми консултантски. Ставало е обикновено приема на документи и пък и ако въобще са разглеждали някакви проекти с телефонни обаждания, тези неща гарантирано ги няма. Но имам чувството, примерно фермери, които се страхуват да кандидатстват по тези мерки, понеже те просто бяха санкционирани по различните програми, които кандидатстваха за директни плащания, за национално доплащане и хората се страхуват и казват, не стига, че ние няма да бъдем одобрени, ами отгоре на всичко ще има и санкции. Примерно аз за едни 3%, които са наддекларирани, проверката била извършена при 1 метър сняг, формално, бях ощетен с едни 3% и трета година аз не съм получил пари за директни плащания за паша. Отглеждам 500 овце и тази година за 2009 също не съм получил никакви плащания. Това нормално ли според вас? Не е нормално и между другото вие сте стотни или хилядния, не знам кой, който ми задава този въпрос. Ние променихме като цяло и наредбите, променихме и устройствения правилник и дейността на Фонд Земеделие, за да може така поне да бъдат малко по-оперативни и да отговарят поне на хората. Защото в много от случаите се оказва, тук са идвали фермери да казват, преди 2 години ме санкционираха и до ден днешен нямам писмо, не знам за какво съм санкциониран, не знам дали няма да го повторя. Имало го е това нещо. Аз не мога, нали разбирате, че и да се връщам в миналото, няма как да поправя тяхните грешки. Ние не говорим в случая за миналото. Примерно един пресен случай. Примерно фермери, масово фермери животновъди, които са кандидатствали по агроекологичните плащания, не са получили нито лев по единното плащане на площ, заради агроекологията. Агроекологията към днешна дата още не е обработена. Коя е причината? Дали чиновниците, дали е тромова системата и фактически хората са отчаяни, нямат средства, за да могат да възпроизведат стадата си и са обречени на фалити. Значи, проблема с агроекологията дойде първо от това, че голяма част от ресурса на Държавен фонд Земеделие беше ангажиран с директните плащания. Трябваше да ги направят, имаше така определен натиск от страна на браншовите организации, това да се случи малко по-бързо. То бързо, защото знаете, че крайният срок е 30 юни. Ние хвърлихме целия ресурс на там. После имаше определено забавяне с данните, които трябваше да се подадат и от Националната ветеринарно-медицинска служба и от, все пак, от Главна дирекция земеделие на Министерството. Към момента се работи усърдно, защото те ще спазят срока 30 юни. Един последен въпрос бих ви задал. Мислите ли, че програмата за селските райони ще бъде проведена успешно или няма да се получи гафа, който беше по САПАРД? От нас зависи, от всички нас. Аз не знам, що очакванията са само от Министерството защото констатациите... аз да отговоря. Защото тези констатации, заради които спряха парите по САПАРД, бяха свързани с далавери, които са правени, а при далаверата винаги има 2 страни. По отношение на далаверите, направили сме нужното и необходимото да изключим, аз не казвам на 100%, но максимално да изключим възможности за злоупотреби, защото злоупотребите вие видяхте заради прословутите там... Не мисля, че злоупотребите се правят от големите фирми, мащабните, а за земеделските производители. Говоря за аз това исках да кажа, че страдат като лепнат етикета, защото ето заради тази прословута група... Те са по-коректни, просто те нямат друг избор, за да оцелят и затова са по-коректни големите фирми. Програмата върви обаче. И ще дам едни данни, и с това наистина да завършим. Мисля, че е хубаво да го знаят хората. В момента има средна усвояемост от около 3,8% по всички европейски програми. Програмата за развитие на селските райони има над 30% договораемост и над 15% усвояемост на средства и това се случи в последните 7-8 месеца. Буквално с разглеждането на тези проекти, с подписването и изключването на договори, с авансовото финансиране, това нещо се случи. Така че, когато ние имаме примерно 4-5 пъти по-голямо усвояемост в тази програма от останалите, мисля, че това е един много добър критерий. И ако хората повярват, ако това, което вие във въпроса го зададохте, това предубеждение като тежки практики от миналото, просто хората да повярват, наистина да повярват и парите ще дойдат при тях. И така, репортер, за вас бе
доктор Стойчо Данчев от село Момчиловци, Смолянско. От утре живота продължава по-старому.